Знаете ли какво има във вашата козметика? Над 80% от продуктите на пазара съдържат синтетика, парабени и силикони и всеки ден кожата ви поема това. А Криста е създадена така, както природата би я направила. Чиста, истинска, българска. Криста Козметикс вече 25 години създава 100% натурална българска козметика. Основана през 2001 година от Кристина Манска, днес Криста е лидер в натуралната грижа за кожата. Над 100 продукта, от кремове и шампуани до лечебни мехлеми и пробиотици. Всичко е създадено тук, в България, с собствени формули и внимателно подбрани съставки. Български билки, пчелен восък, натурални масла и смоли, както и високоефективни активни вещества, като пептиди, серамиди, витамини и пробиотици. Криста използва иновативни натурални съставки, доказали се в най-добрите формули в Европа и Азия. Съчетание от световната козметична наука и силата на природата. Без парабени, без силикони, без компромиси. Нашата мисия винаги е била една – да предложим на хората качествена българска козметика, на която могат да се доверят. Не правим компромис с качеството, работим с уважение към природата. И за това вече четвърт век клиентите избират Криста Козметикс. В нашето портфолио ще откриете натурални кремове за лице, околоочни кремове и маски, разнообразие от серуми за хидратация, подмладяване и озаряване, шампуани без сулфати, душ гелове, скрабове и масла за тяло, лечебни мехлеми и пробиотици. Всеки продукт е резултат от години опит, изследвания и международни партньорства. Криста Козметикс. 25 години доказано качество. Българска марка, българска сила, създадена за да подчертае вашата естествена красота. Това не е просто козметика. Това е доверие, градено с години. Поръчай сега на kristajit.bg.com и усети силата на природата върху кожата си.